скоро не би се толкова чувство, че да уразим такви зимовни неща, няма да бъдат да си. Тати ще цяла дума с хоро тати. Това е на тати му. Здравейте, Симонка! Нека си върче тати, часовник тати. Ико не съм малко. Малко ли ще ти купя друго добре тати? Кой купи? Ви сте тяхна сестра по-голяма. Да. Тати, кой купи това? Кой аз го купих бе тати? Ай, до тебе тати. Тя е лекар. Ей, тати. Тати. Да.